Здравейте и добре дошли във влогна с ден 5. Часът е 9 без 10. Аз вървя към училище. Днес пропускаме първия час, защото ми е свободен, така че поспахме повече. И сега вървя към училище. Имам химия. И да, ще се видим после. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas! Jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle, jingle all fun and delight. What those in play? Oh, jingle bells, jingle bells. Прибрах се вкъщи, така че нека сега заедно отворим календарите. Така, на обичайното място до елхата сме и започваме с календарите. Тази плитка малко ми пречи, тя вече се е разпаднала, трябва да я правя наново. Започваме с календара на Revolution. Разбирам. Номер 5. Ето тук. Ето. Много елегантна опаковка имаме. И нека видим какво се крие вътре. Днес отново имаме розова хартия. Вътре се крие безцветен прозрачен гланц за устни. Затваряме този календар. И взимаме календара на Балея. Между другото, пропуснах да кажа, като ги представях, че тази година опаковката е много подобна, но имаме различна форма, по-тесене и леко по-дебел. Ден номер 5. Днес доста бързичко го намерих. Добре. Втори опит. Посланието ни е Make it a December to remember. Направи този декември запомнящ се. Вътре имаме измиваш гел за лице за всеки тип кожа, 20 мл, веган. Харесвам гелчетата на Балея за измиване на лице. Даже от първия календар на Балея, от това гелче се запалих да си почиствам лицето с гел. И дори в момента ползвам по принцип един на Балея. И остана шоколадовия календар. Ден номер 5. Ето го. Днес бързичко ги намирам. Този път, поне в този календар нищо не падна. Вътре имаме тортичка, може би. Предполагам. Да. Това е от календарите. Отново е тук, така че вътре започвам да слагам всички неща от календара до сега.
вторник и е време да отивам на урок по английски. След английския мама ми изненада, беше подготвила мляко с какао. Поприказахме си малко, след това си написах набързо домашните, защото нямах много за утре. И сега е време да украсим вкъщи. Тук съм си приготвила всички играчки за моята елха. Темата е розово, бяло, златно, долу-горе. Ето ви всичките играчки. Тук са новите, които ви показвам в ден 3 от Vlogmas. Гледайте го, ако не сте. Оказа се, че имам като новата звездичка, която си взех, така че сега си имам комплект. Също забелязах, че тази е с леко изкривени връхчета, умишлено. И да, тази ми е много любима. Вече всички нови много ми харесват. Тези двете, разбира се, са ми най-любими. Тук имам още, тази е много красива. Трябва да имам още една балерина, ще я потърся, защото не е тук. Тези еднорози много харесвам. Мечетата са много сладки. Има много хубави панделки. Ето тази розова елхичка е много красива. Шейна, къщичка. Това съм го правила на DIY. Ако намеря видеото с изработката, ще го оставя долу в описанието. Да, това снежно човече, както и тези двете са с сантиментална стойност. Пазя си нищо, че не се вписват толкова, макар че имам няколко червени неща, но са ми от мъничка. Буквално, може би, този Дядо Коледа е на моите години и си го слагам задължително всяка година на елхата. Това свети. Тук оставих няколко етикетчета, които много ми харесаха, да ви ги покажа. И това от играчките. И разбира се, най-важните играчки на елхата. Тази година ще добавим и подобни нови такива. Това също е много сладко, но без повече приказки, време е да се залавяме за работа. Намерих и липсващите играчки, също едни от любимите ми. Вижте този красив еднорог. Всичките са много нежни и бляскави. Особено тези двечките са ми много любими, както и тези, но нищо не замества тези с снимките. Всички играчки, които имам за моята елха, са ми толкова любими и всичките ги харесвам. Дори някой повече от другите, но никога не мога да избера коя да сложа по-назад. Слагам първо тези с снимките, оттам нататък изборът е невъзможен, но нека видим какво ще направим този път. Ето е елхата, мисля, че е долу-горе готова. За сега съм сложила корона отгоре, ще видя дали ще си сложа звезда. И тук направих нещо по-различно. Наредих висящи играчки, тези, които харесвам, но, например, тази е прекалено голяма, а тези са прекалено тежки за елхата, защото увисват много надолу. Да, ще ви покажа в завършения вид, когато и отдолу съм си наредила моето снежно селце.
За сега това е украсата в моята стая, но когато завърша напълно ще ви покажа всичко. Но за днес това. Това ще е всичко за Vlogmas ден 5. Сложихме по-голямата част от коледната ни украса, но има все още, така че ще продължим следващите дни. Надявам се видеото да ви е било интересно. Ако е така, не забравяйте да му дадете палец нагоре и да се абонирате за канала ми с камбанката, за да не пропускате следващите влогове през декември. Също и да ме подкрепите за моето старание. Ще се радвам да харесате видеята. И благодаря, че останахте с мен до края. Чао и ще се видим утре!